Здравейте, уважаеми зрители на Спортал БГ. Преди секунди видяхте стадион Кемал Ататюрк, или както турците го наричат Олимпийския стадион Кемал Ататюрк, на който преди 5 години Ливърпул победи Милан в един незабравим финал след изпълнение на ДУСПИ. Ние обаче се намираме на едно от помощните игрища в страни от огромния турски стадион, където след няколко минути ще започне проверката между България и Саудитска Арабия. Може би чувате много ориенталски ритми, хора от различна култура, сблъсък на две различни футболни нации със сигурност ще има в тази проверка, която се явява вторият матч на Лотар Матеус начело на националния отбор на България след победата, която триколорите спечелиха с 1-0 в европейската квалификация с Уелс в Кардиф.